тези, които сте ни писали на СМС-и, вие не дайте да забравяте да се обаждате на нашите редакционни телефони. Ало, добър вечер. Какво става, брат ми? О, брат ми, добре съм. Не си ми брат, ама така си казваме и в ефир. Нали знаеш, че да се присъединиме към компанията и аз да дойда при вас, трябва и така да си съчувстваме. И пак не ще да сваляш тази шапка. Не, бе, няма да я сваля днеска, тази шапка не ми е ден днес, обаче ще я сваля, обещавам ти. Обещавам ти, ще я сваля някой ден тази шапка. Какво толкова те дразни тази шапка, не знам. Ако искаш и ти си служи една шапка, да сме окей. Кажи сега поздрав, ако искаш да направим. Ако една звезда си искам на Тони Стораро. Ако една звезда на Тони Стораро, правихме ли го това парче, не сме го правили. Ако една звезда на Тони Стораро, добре, за компанията от Пловдив ли е? За моята жена Мария. За Мария? За Мария от кой? Ако искаш от Артур, кажи. От Артур. Кръстника на арменската мафия. Браво, добре, че да го каза това, защото щях да забравя да го кажа. Кръстника на арменската мафия от Артур. Добре, имаше песента, подготвяме сега текста. Ако нещо друго искаш да кажеш, кажи. Ако не... Имаш в моето лице един от най-редовните ти хора, които ще се обаждат. Няма да има ден, в който да не се чуваме с теб. Добре, приятел, благодаря ти и понеже само така... една забележка на певицата да кажеш да се усмихва малко. Има хубава усмивка, лъчезарна. Има хубава усмивка. Има хубава, ама е срам е да се усмихва. Виждаш, и е така, викат, гледат ма 1000 мъже, вика, как да се усмихвам. Приятел, има ли си, момиче? Но аз ще кажа сега да го направи. Добре, приятел Артур. Ако си няма приятел, аз съм насреща, няма проблем. Нали сега поздравяваш жена ти сега? Какъв приятел? Тя е свободна. Свободна е, няма приятел. Така знам аз. Сега да не излезат 5-6 приятели сега. Айде и тогава, поздравявай и това. И за колежката поздрав там. И за колежката, добре. На колежката